Защото една територия не е твоя, докато Ботуша не стъпи на нея. Тези четири бази им трябват, за да се знае, че България е тяхна, че ние сме тяхна колония, че те са ни окупирали. Да знаят не само техните съюзници, да си правят сметката и други. Четирите бази ще бъдат използвани, не дай Боже, при една евентуална война на същия англо-американски агресивен блок срещу Русия и Иран или която е друга страна, която не приема американския колониализъм и империализъм. Ето за това са базите. През 2016 година обаче договорът им изтича и партия Атака ще остане вярна на каузата, която започна през 2006 година. До изтичането на договора ние ще се борим против неговото подновяване. Ние отново казваме и днес, долу паметникът на американските убийци.